говорим за посока, в каква посока се движи пък българското правителство след вчерашния ден, в който беше поискана оставката на министъра на отбраната. Нека да си припомним мотивите, с които Кирил Петков направи това. Никой министър в това правителство няма право на собствена външна политика, особено по Фейсбук. Никой министър не може да казва на правителството, че неговото оставане е функция на стабилността на правителството. Мой военен министър не може да използва думичката операция вместо думичката война. Операция не може да се нарече, когато хиляди военнослужащи от едната и от другата страна вече са убити. Анализ на случващото се в кабинета по-малко от 100 дни, откакто стъпи в длъжност. Правим сега заедно с политолозите професор Антоанета Христова и професор Мария Пиргова. Здравейте, честита баба Марта. Да не забравяме здравейте, все пак, че здравейте. Е си празник. Очаквахте ли този трус? Има ли предистория той? Доколко лингвистичните проблеми, употребата на термина операция вместо война се превърна в конфликт между Кирил Петков и Стефан Янев? Или имаше нещо, което преди това съществуваше между тях като проблем? Първо, аз много отдавна казвам, че тази коалиция е сформирана не на ценностен принцип, поради което във всеки момент, в който трябва да се направи избор, който е основан на ценности, те ще имат сблъсък. Така че това по принцип беше очакван резултат от коалиционните отношения. Но, нека да разделиме случващото се на повод и причина. Много отдавна Стефан Янев формира вече собствен профил на лидер в България. Това е много интересен процес, който трябва да се разбере и да се наблюдава, тъй като може да имаме хипотези като наблюдатели, но все пак всеки ден ни разкрива някаква истина. Повода, за да го разгранича от причината на случващото се, това според мен е някаква последна случка, свързана с изискване на НАТО или на Брюксел, за участие на България с по-ясно участие, смисъл въоръжение или самолети, в защитата на Украйна. Предполагам, че тъй като при него профила, който се развива от тук нататък като лидер, както казах, е това да отговори на част от българското общество, което има по-така идеята да бъде самостоятелно, националистично, национален идентитет, който да не бъде нарушаван от гледна точка на интересите, при сблъсъка на интересите на големите сили, то този профил, който ги казва, че независимо от това, че принадлежим на НАТО и на Европейския съюз, ние трябва да имаме самостоятелен избор, който да отговаря на интереса на България, само секунда, за да отгранича другото, на интереса на България, трябва да бъде подкрепен. Такова общество, тази група граждани са обикновено по-леви, те са с русофилски настроения, те са хора, които в голяма степен оправдават в момента действията на Путин и търсят интереса между това, къде сме ние в сблъсъка на големите, без да вземаме страна. В същото време, обаче, от другата страна е разбирането, че когато си член на Алианс, ти не си абсолютно свободен и трябва да следваш ценностите на този Алианс. Затова и сблъсък е много интересен, тъй като в това ще се роди новия за мене и той е проектиран да се роди новия лидер на левицата. Споделяте ли тези идеи, размишления на професор Христова за раждането на нов проект, оглавяван от Стефан Янев? Видяхме вчерашния ден протест на хора, които го защитават, очевидно има свои поддръжници. Безспорно професор Христова има основания да мисли по линията лидерство, но аз бих мислила по линията на институциите. Стефан Янев е утвърден вече като част от българската политика. Смятам, че не може един министър да каже моя министър, защото правителството, веднъж избрано, то е на България правителство. И освен това не може от една такава стъпка за подаване на оставка да се изключи Народното събрание, да се изключи правителството, да излезе министър-председател и да каже аз. Първо, трябва да заседава комисията в Народното събрание, която да изслуша генерал Стефан Янев. След това да се произнесе Министерски съвет. След това Министерски съвет да даде в Народното събрание съответното предложение и Народното събрание да гласува.
Аз не виждам обаче в тази обстановка защо трябва да се смени военния министър и как това ще се отрази на България. По този начин България съвсем не заема по-достойно място в НАТО. Впрочем, България не принадлежи на НАТО, тя е член на НАТО. Така че за принадлежност не можем да говорим. Ние трябва да имаме там мнение самостоятелно. Стефан Янев е перфектен военен дипломат, обучен за това. Така че не трябва да подценяваме и това, което предстои. Дали обаче това вие го определяте така, ако следя хода на мисълта ви, като еднолично действие на Кирил Петков, което сякаш е минало отвъд процедурите? Комуникирано като еднолично. Дали обаче то не е и удар към Румен Радев? Знаем, че Стефан Янев беше служебен министър, назначен от Румен Радев, а самия Радев вчера сякаш защити Янев с думите, че смяната на министър на отбраната е риск. Несъобразяване с президента и разбира се две различни тълкования, защото ако видим каква е дейността на генерал Янев, ще видим, че той предложи войски на НАТО да бъдат позиционирани в България. Неговото изказване прекъснато еволюционираше, беше адекватно на обстановката и така ние не печелим доверие в НАТО. Ние сега сме най-разклатената страна в НАТО. Защо ни трябваше, аз не знам. Да кажем причината. Ще аз почнах с повода. Причината е много по-сериозна. Причината, според мен, се крие в 8 години подготовката, от моя гледна точка, на Путин за действията, които се случват в момента в Украина. На базата на това тази стратегия не може да не включва интерес към предишните му сателити. А ние сме първи от тях. Дали Путин има интерес утре да ни нападне, защото такива едни хипотези се пуснаха в публичното пространство, бих казала най-малко, защото в миналото сме били най-верния. На тази база голяма част от българското общество е отворено към неговата версия за истината. Затова в момента тече един много критичен процес в България. Това е ситуация, в която всичко зависи от това. Дали Путин ще спечели или не с войната, която започна. Това е сблъсъка между Русия, САЩ, и тя е в най-голям израз в битката за обществените настроения тук в България. В момента Кирил Петков, тъй като прочетах много в социалните мрежи, че той лично лидерски е решил въпроса с Кирил Янев, като е поискал оставката му. Не. Според мен неговото действие е подкрепено от едната от големите сили. В случая Съединените американски щати. И затова има този хъс, сила и енергия да поиска оставката. Външно влияние, подозирате вие. Утре, ако тази война не успее при Путин, то съвсем естествено ние ще продължим да бъдем член на НАТО и на Европейския съюз по един нормален начин, къвто е бил досега. Разделени, ненапълно убедени, но участващи. Но ако спечели, тогава може би ще почнат едни много критични процеси, на които лявата част от българското общество и лявото лидерство ще са отворени за преосмислене на някои наши принадлежности. Ще генерира ли цялата ситуация, професор Пиргова, напрежение за напред и дори в самата коалиция БСП? Така знаем как гласуваха, когато се заговори за санкции срещу Руската федерация. Те се въздържаха. Отделно от това не искат да се изпращат оръжия в Русия. Добре. Ако гледаме реално политически, тези действия не би трябвало да предизвикат напрежение. Да, ще предизвикат напрежение след като събитията отминат и тогава България ще бъде подритната и от двете страни, и от НАТО, и от Русия. Тя няма да влезе в ролята на посредник. Но самата коалиция не би трябвало от това да се дестабилизира. Самата коалиция трябва да оставя връзки на различни страни. Това, че БСП има позиция против санкциите, е полезно за България, защото ще дойдат времена, в които тези санкции ще станат много спорни, те и сега са. Даже Германия си позволява друга позиция, отколкото Европейския съюз по санкциите. Моля ви за заключителни думи, имаме много кратко време.
Смятам, че това е една много грешна позиция на правителството, с което то губи електорат, губи доверие в самите съюзници в НАТО и губи стабилност по време на конфликт, което не трябваше да си позволява. Тезата ми, че върви много тежка битка в ляво, която вече вероятно има претенции да има нов лидер. Беше доказано от вчерашното интервю на госпожа Нинова, в което се видяха толкова ясни очертания на напрежение и вече на видим конфликт, че аз и мисля, че то всеки час този конфликт ще се развива, тъй като риска за БСП в момента е 90%. Благодаря ви за този анализ. Вири кипи в българската политика. Не по-малко интригуващо какво се случи в Украина. Продължаваме да следим военните действия, там и разказите на свидетели и очевидци на ужасите в Украина.